С уникална интерактивна пясъчна кутия бе оборудван кабинетът по природни науки в училище Христо Ботев в Айтос. Съоръжението е единствено по рода си в България и пресъздава топографски модели с помощта на специален софтуер, образувайки цветна карта от контурни линии. Идеята за апарата дошла от учителя по география миналата Коледа, когато той видял в интернет подобно съоръжение и оценил неговата функционалност и образователна полза. Директорката на училище Христо Ботев одобрила идеята, но тъй като инвестицията никак не била малка, около 10 000 лева, учениците също се включили с организиране на базар, за да помогнат за събиране на сумата. И както се пошегува госпожа Кирязова, от Коледа та за Великден училището се здоби с уникалната кутия. Не е евтина, бих могла да кажа, но всички знаем, че инвестицията в образованието е най-добрата инвестиция. Интерактивната пясъчна кутия е изработена от бургаска фирма, като са спазени всички изисквания за нейната функционалност и безопасност. Пясъка, който е в кутията, е на американски производител. Успяхме да се свържим с тях, бяха така любезни да ни изпратят пълната спецификация на пясъка. Той е нетоксичен, подходящ за деца, не съдържа алергени. Наложи се обаче да го доставим от Европа, за да можем да спестим от мита и такси, просто да облекчим финансовата част на училището. На първата презентация на апарата ученици показаха нагледно историята на древния град Помпей и изригването на вулкана Везувий. Специален гост на събитието бе кметът на община Айтос Васил Едрев. До сега не бях чувал за така виртуална пясъчна кутия. Силно съм впечатлен от това, което и казах и споделих тук с преподавателите и директорката, че едва ли 45 минути ще бъдат достатъчни на децата, за да видят това, което могат да видят тук. След края на презентацията, гостите също имаха възможност да изпробват функциите на пясъчната кутия. Най-доволни от новата придобивка обаче безспорно са учениците. Впечатлен съм, според мен пясъчната кутия е доста интересна и опознавателна и забавна. Така ще можем да се научаваме увеците много по-лесно и по-ефикасно, възбива се без да зубрим. Тази технология всъщност не бяха виждала до сега и се радвам, че е една от тя е първата в нашето училище и мисля, че се забавляваме много по часовете. Като специален жест към училището, от фирмата изпълнител подариха чифт очила за виртуална реалност, които са последна дума на техниката. Може да се оглеждате нагоре, надолу, напред, назад. Абсолютно специално са там. На първо време интерактивната пясъчна кутия ще се използва в часовете по география от ученици между 5 и 7 клас. С обогатяването на софтуера обаче тя ще може да се ползва и по повече учебни дисциплини.